Здравейте! Първото издание на предаването за новия телевизионен сезон ще коментира как децата ни използват новите медии и дали телевизията и интернет не използват тях. В студиото са Богдана Трифонова от сутрешното шоу Стартер на БГ Радио, Светлин Давидов, саунд дизайнер в Дарик Радио, Дани Ангелов, актьор и собственик на школа за деца Таланти, както и Мартин Кадинов, който е един от най-изявените представители на българската гейм индустрия. Защо не поканихме обичайните заподозрени експерти и психолози? Защото гостите ни днес са в медийния бизнес, родители са и наистина имат отношение към темата. За финал сме ви приготвили гостуване в интернет портала Академика.бг, които броени часове преди старта на новата учебна година рестартират кампанията си «Бъди грамотен». Аз съм Дони Каризова, започваме. Здравейте, ние започнахме разговора в студиото вече. Добре дошли официално пред камера. По колко време на ден гледате телевизия, или сте в интернет, или си играете на различни игри? Кой ще престраши? Нека геймъра да кажете. Геймър. Ами аз телевизия гледам средно по 10 минути на ден, осреднено може би, но съм онлайн по над 8 часа. Над 8 часа за теб, защото е работа, удоволствие до някъде. Ами, дори бих казал, работа, удоволствие, средство за комуникация, много, много неща. Но скоро беше само прекаляваш, но вече и предимно телефона съм онлайн постоянно. Смяташ ли, че прекаляваш? Ами, хората около мен смятат, че прекалявам, аз виждам нещо нередно в това. При мен е горе-долу същото. Значи телевизия не мога да кажа колко точно гледам, защото когато почна да я гледам, в един момент някой ме буди след няколко часа и казва, хай да си лягаме. По-скоро телевизията мен ме гледа вкъщи, колкото и така да звучи смешно. А иначе в интернет съм абсолютно постоянно. Благодарение на всички нови смартфони, абсолютно съм нон-стоп там. Било то да си прегледам мейла, нещо друго, нещо е така, да погледна клюкарско тук там е. Постоянно съм вътре. За най-голямо щастие на моето семейство, защото се казва веднага, остави го този телефон, както си се прибрал, само телефона гледаш, но е така. И ти говориш, а? Аз казвам, не, аз сега току-що го включих. Нали, чакайте малко, че трябва да проверя нещо важно. Ако искате да ми кажете нещо, пуснете ми SMS и така. Не знам, но така е. Всички сме вътре, няма как. Дани, ти си актьор, твоята професия е много тясно свързана с медиите. Колко време е отделяш? Аз като цяло искам да се оплача, че жена ми си има любовник и той е компютър в интернета. И е страшно просто. Сериозно ви казвам, непрекъснато тя е, и това е работата, но като цяло е нон-стоп обсебен от него. И аз не че гледам по-малко телевизия, но при мен все пак е професионално и искам да се информирам за някои неща, докато при нея направо малко е болесно състояние. Прекъснато интернет, непрекъснато... Примерно аз Фейсбук изобщо не мога да го разбера, като за мен, нали, сега сигурно ще ме натемосат много хора, но... Имаш профил обаче. Имам, имаш профил, ама жена ми го профил направи. На снимка. Профилът не е лош. Но... Като цяло малко ми е клюкарска работата, примерно Фейсбук. Кой къде бил, защо бил, някакви такива интимни неща, не знам. Ние пък с блоги много често си комуникираме чрез Фейсбук. Да, обаче аз съм по-скоро, присъединявам се, че и аз към компютъра много по-голямо пристрастявам, отколкото към телевизията, абсолютно. Май играем от един отбор. И Фейсбук го ползвам, обаче основно съм там като администратор на страницата на сутрешното шоу и това ми е основното през деня. Много по-малко го ползвам като забавление, начин на комуникация. Иначе компютъра абсолютно... абсолютно зависима заради работата, основно заради работата всъщност, през телефона също. Единственото прегрешение, което мога да си призная, то ми се случи абсолютно преди 3 дена. Като си има предвид колко рано ставам и някак си трябва заради себе си да се опитвам да си лягам по-рано. Да, точно така по-рано. Аз с телефона и една игра, която е свалена заради сина ми, към добре, бе, дай да видя какво е толкова има тук, нали? И две нощи до 2 часа. Едно е такова нещо. Убивам прасета преди да заспа. Просто това не е истина. Не знам защо, но леко прекалих тук близките дни. Всичко си казахте. Сега да кажем колко често оставяме нашите деца в ситуацията, в която ние сме нон-стоп.
Е, това вече не е честно направо в ситуацията, която ние сме нон-стоп. Добре, ще разчупали, да. Аз имах преди една година така доста натоварен режим. И сина ми взимам го от детска градина. Той е на 6 години по-настоящем. Взимам го от детска градина и имах да доработвам вкъщи. И го оставях за повече време, отколкото трябва пред телевизора. И в момента, в който той ми цитира една реклама дословно, включително откъде се купува, за колко пари и до кога е промоцията, и си казах, че нещо не е наред и нещо не е както трябва. И от тогава така попренаредихме нещата. Но имаше момент, в който наистина усетих негативната страна на това. Не съм на мнение, че трябва тотално да се лишава от детски телевизия или каквато и да е форма на медия, разбира се, контролирано съдържание, но със сигурност не трябва да се отпуска края. Аз съм абсолютно съгласен с него, още повече, че моят син, който сега тръгва на училище, първокласник, имаше един период, в който ние се опитвахме да гледаме някаква телевизия, новини или нещо, да гледаме с моята съпруга. Той обаче отиваше и гасеше телевизора и казва, не, сега ще си играем на нещо или ще правим нещо заедно. И това беше много хубав такъв момент, защото в един момент аз си дадох сметка, че е много по-приятно да не знам къде какво е гръмнало или се е взривило или нещо е станало лошо на този свят, защото, съжаление, новините са ни, повечето са такива. И съжалявам, че няма място, където да се говорят само хубави новини. Мисля, то е ясно, че страдания има много, така е, но аз се натоварам и тогава бях щастлив от този факт, нали, че не гледаме телевизия. В един момент обаче го забелязвам, че когато се съберем с други приятелски семейства или отидем някъде и се оказва, че той примерно не е в час, те си говорят за разни неща, за разни филмчета, за разни играчки, за разни модерни такива техници неща, нали, 21 век деца. И се оказва, че той се почва да пита това какво е, това какво е. И сега напоследък ми прави впечатление, че е почнал много да гледа една телевизия анимационна детска и започна да се държи много странно, като гледат всичките тези, бих казал, уродливи герои или персонажи, или не знам как да ги нарека. И си дадох сметка, че това, че той вече гледа телевизия и че е наясно кой герой какъв е, не е много добре за него. Или поне за нас. Защото абсолютно повторява. Започва да копират. Аз по същия начин улових границата, защото факт е, че трябва да има граница, която, както всяко нещо, нарушили се мярката, нещата вече не отиват на добре, трябва да я оцелиш. И те сами си подсказват кога мярката е нарушена с поведението си, ако, разбира се, стараш да си наблюдаваш детето. В момента, в който той се обляга на вратата и започва с супер заучени жестове от такива американски игрални детски филми, в които всяка реакция е преекспонирана и поведенията са едни много такива. И няма да забравя сега, като бяхме на морето, каза много бързо ми дай ключа, защото бързо трябва да отида до туалетната. И аз като го чувам, това викам край, ето летния вирус дойде. Тък му пристигнахме и летния вирус вече е тук. И аз тичам след него, той влиза, заключва се. И аз казвам, Андрей, кажи ми как си, добре ли си, всичко наред ли е? Той излиза и казва, Господ ме пожали. И аз викам, ужас, това е, прекалили сме с телевизията, здраво, сериала е вътре в него. Да не говоря за всички колекционерски страсти, които се запалват нечовешки от излъчването на, нали, рекламите в детските телевизии, конкретно. Те обикновено са свързани с играчки. Много пари. Или, нали, най-бързото разоряване на родителя, като пуснеш колекция, трябва да се съберат всички. И той всички 28 определени неща иска да ги има. Ето ги проблемите. Първо, дали децата до 2 години трябва да гледат телевизия изобщо, защото според Американската педиатрична асоциация, децата до 2 години не трябва да гледат телевизия. Влияе им зле на психиката, влияе им зле на въображението, дори на очите, затлъстяват и така нататък. Това е единият проблем. Дали изобщо децата до 2 да гледат, децата до 7 колко да гледат и какво да гледат. И накрая, ако не гледат, дали те не са извън контекста на това, което ни се случва. Аз съм, може би ще бъда малко краен, но аз мисля, че в световен мащаб има едно зомбиране. Това зомбиране е както на децата, така и на тинейджерите, така и на възрастните хора. Музиката почва да става отвратителна, без мелодия. Техното е къджиш-пъджиш-къджиш-пъ. И ако не се надрусаш, няма музика. Нали, аз не съм чак толкова възрастен, но едно време имаше рок-музика, слушаше се класическа музика. Сега, ако питаш нещо свързано с класическа музика, казват моля или корячи или някакви такива неща. Същевременно по отношение на електронните, по-скоро на анимационните филми,
има изключително извращение. Значи сина ми, последното детско, което гледах, е някакъв циклоп с едно око, което говориш, такъв е такъв глас. Знам. Това, там са няколко, според мен, демона вътре, които стоят и говорят. Същевременно главният герой беше едно момиче, което най-важното за нея беше да се продаде на висока цена. Така я съветва приятелката. А нейният най-добър приятел, някакво гейче, това абсолютно, казвам ви го, няма етап, което ходише по един много такъв нелеп начин. И това го гледа сина ми и почва да ме пита, тате, той защо се слага червило и всякакви такива безумия. Не знам, аз мечтая и се надявам тази телевизия да бъде, може би, едно от първите така събития в България, защото трябва да има първия позитивен канал в България. Значи не може да се случват само негативни неща, не може да се случват само новини, в които крайника на Иван е отрязан, има 6 катастрофи. Насякъде се случва, това е ясно. Но новините са криминални, всичко е криминално, няма нищо позитивно. През това време се случват и някакви интересни неща. Някой се оженил, някои хора се обичат, има позитивни предавания, не просто само клюкарски плюене и всякакви такива работи. Тоест, като оставим децата пред телевизора, попадайки на една новинарска емисия, те се сблъскват челно с действителността, беге действителността. Не само новинарската емисия. Аз се втрещих, когато преди време една телевизия си рекламираше един сериал, като тази вечер очаквайте нов труп в Феди, кое си сещате. Да, си, нали? Да падне. Няма как ти да рекламираш един филм, очаквайте нов труп. Не може да свикнеш, че е нормално да гледаш трупове вечер. И само трупове стана. Аз затова ви казвам, че бях щастлив, когато не гледахме телевизия въобще. Няма начин ти да успеш да си възпиташ децата нормално, при положение, че цялата среда е толкова ненормална и насилието става все по, бих казал, нещо обикновено. Да фанеш да пребиеш някакъв човек за 20 стотинки или да направиш някаква друга беля, това да за запалиш кола. Това за трупа има смисъл само ако е комедийно и ако е блондинка, която се разхожда и се чува туп-туп-туп, а то се оказва, че падали мъжете зад нея. Нали? Но не се оказва така, това. Мисъл, трупове, да. Не се оказва това. Последното нещо, което децата гледаха в интернет, беше как две момчета буквално убиват един възрастен човек и тяхна приятелка тинейджерка снима с телефона си. Това не е ли... Заради циклопа с едното Абсолютно. Око и заради начина, по който Абсолютно. Телевизията ги отглежда. Абсолютно. Не, че детските приказки на Андерсен не са по-ужасяващи и по-страшни и по-садистични. Биха могли да бъдат за деца с по-богато въображение. Или, да, ама е въпрос на въображение. И някакси, ако то само си изгради картинката и само види ужасния вътре циклоп или нещо друго, само ще си го е родил. В този смисъл, аз си мисля, че не смятам, че трябва да забраняваме телевизията в никакъв случай. Аз самата исках да гледам телевизия, като бях малка и си чаках любимите детски филми или анимационни филмчета. Страхотни, наистина. Имаше супер любими и до сега. Но погоди, е било и такива. Джейми, Вълшебния фенер, страшно харесва. Може би сега, докато си говорим, по всяка неделя дават Розовата пантера, всъщност. Примерно. Така ли, да? Защото в този часови пояс може би дават Розовата пантера. Много деца не знаят Розовата пантера. Какво представлява? Имате ли викат Пинко, само че синичко вика, че е за момченце. И да, тогава имаше много малко предавания, които ние, филмчета, които гледахме. За плочите, които изместваха гледането на телевизия и компютъра и слушахме плочи и беше страхотно. Защото си представяш цялата приказка. Според мен въпросът е малко по-генерален и това е, че достъпа до информация на различни форми и носители, посредством интернет, телевизия, радио, книги, списания, каквото и да е, доста по-широк и доста по-голям, отколкото в нашите детски години. Вие говорите с носталгия за плочи, за филмчета, примерно от моето поколение са Two Stupid Dogs или плочетата, и това е моето поколение. Аз си говоря за тях с носталгия, но аз съм сигурен, че за нашите деца ще бъде същото за тези филми, които ние нали, не ги разбирам. Аз също не разбирам голяма част от детските, които гледа сина ми. Просто не разбирам защо те са интересни и мен не ме очароват по този начин. Но това си е възможните начини на забавление и информацията е много повече. Дори като включим игрите ни, вече става една съвсем друга вселена, нещо, което аз поне в моето детство имах само зачатъци, първите конзоли и компютри.
И в насока на, според мен, всяко следващо поколение, поне аз имам това наблюдение, гледа малко... Зле и не, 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 друго моето мнение поне, гледа скептично за порастващото поколение. Ако реално си дадем сметка, ние в какви времена живеехме и играхме, аз си спомням, когато играхме на фунийки пред Бога, което беше страхотно и сигурно вие го помните също с носталгия. Но беше съвсем нормално някой да има кръфици в фунийките. Да, което сега звучи нас, ужасяващо. Да, имаш, както в момента и... звучи по-ужасяващо от едно филмче. Аз нямах, но такава скарфица имах. Една помна и още. Както и вълкът от Нупагди, който в момента се оказа, че не могат да го гледат децата, защото първо има садистични наклонности с това, че непрекъснато се опитва да убие зайчето, второ пуши като българин цигари. Тази логика трябва да забранят абсолютно всички детски. Защото ако не умре някоя детенце в анимационен филм или му изтръгнат окото или нещо, в смисъл обикновено анимационите са такива. Не, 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 там те се размазват с едни бокалки и ужискат. Сега да направим реклама за една телевизия, в която е абсолютно зомбиране. То е страшно просто. Ти казваш за тази телевизия, преди чух, когато си коментирахте татковците, да. Че тази телевизия действа зомбиращо на децата. Само че аз четох много за тази телевизия, точно по времето, когато моя син беше малък и гледаше така, нали, без да мига, без да мърда, без да се храни, без нищо да прави. Тя е направена от психолози. От хора, които знаят как да хванат вниманието на детето. Сега стартира друга телевизия, която обаче от време на време пуска един надпис. Сега е време за игра, моля разсейте детето с нещо друго, което преди го нямаше. И детето надпис може... Надпис в детската телевизия, да, в телевизията, за родителя, да, който трябва за родителя. Да. Тоест, то посланието за родителя. Лошо е, родителя. Че родителя в този момент не гледа телевизията, а детето, защото родителя има една много важна работа, която трябва да свърши. Да нарежи салата, детето остава зомбирано пред телевизора. Признавам си, и аз съм го правила. Аз мога да ви питам нещо друго. Защо в детска телевизия трябва да има надпис, че това не е подходящо за деца, примерно под 12 години? Каква е тази детска телевизия, ако има нещо неподходящо? Абсолютно. Да, те още не са ти на 12. Интересно, че повечето въпроси мисля, че клонят към компетенциите на СЕМ от разговора, който води. Е, СЕМ, нали всичко оправи, сега ще тръгне и детските телевизии. По-скоро аз един въпрос искам да задам по повод. По-скоро разговор върви в това едни хора, нали, да не говорим за световни конспирации, но едни хора психолози, едни хора продуценти, едни хора, които правят бизнес от това. Защо те не инвестират в това да правят позитивни неща, а инвестират в това да правят негативни? Толкова ли е скучно позитивното? Толкова ли е? Защото ние може да си говорим за миналото, обаче ние в миналото разпределяхме изключително добре това да тичам 3 часа с фунийките, да чета 2-3 часа книга и да гледам примерно на всеки километър 2 часа. Така. В момента 12 часа мишката замества книжката. И това дете, то не може да развие. Аз съм човек, който имам училище актьорско. Аз ги виждам, имам 400 деца. Тези деца нямат въображение. Те са лишени от това да помислят нещо и да развият в себе си неща, които ние ги развивахме с книги, ти ги развиваш с мислене, развиваш ги с друг тип информация. В момента всичко е абсолютно смеляно и е направено, дори ще използвам израза, демонично. Тия психолози съвсем съзнателно, да не говорим за неща като 25-ти кадър, аз съм изследвал неща в анимации, в които абсолютно сме го виждал с това с приятели, понеже ме интересува много тази тема, в която буквално в детски на 25-я кадър, ако не греша в кадрите, защото не съм режисьор, но мисля, че, 25-ти, мисля, че има тотални неща. Примерно демон, тотален урод, който това не се вижда и всичко се предава. И после ние се чудиме защо това дете, след гледането на една анимация от половин час, започва да удря майка си, започва да пребива дечицата. Дори сина ми, който ние, моето семейство има по-различен морал и сме абсолютно категорични по отношение на този тип неща, от детската градина, която ходи, комуникацията с друг тип деца, защото ние абсолютно му спираме неща, които смятаме, че не трябва да гледа. И то не го правиме по някакъв категоричен начин, а с любов, за да разбере, че не е правилно. И то знае, че не е хубаво. Дори го казва на децата, но не намира разбиране, защото те му казват, защо това е супер. И в един момент аз виждам той колко агресивен става. Той едва почва да му удря, почва да говори глупости. И кому е нужно това? Мислиш, че е някаква световна конспирация да пуска 25-ти кадър на децата? Може би, ако искат да им продадат нещо, както бяха направили историята с Кока-Кола, докато гледаш рекламата, изведнъж ставаш и си отваряш една бутилка Кока-Кола, защото в този момент значи, те карат. По принцип, духовния свят определя материалния. Кому е нужно в 45 години държава комунистическа, от 16 патриарха, 16 да са от държавна сигурност? Кому е нужно?
Това са хора невярващи. Ти този въпрос просто приключи темата. А ти ще ви кажа защо. Нужно е, защото едни хора, всичко е въпрос на това. В момента нашето поколение и няколко поколения са абсолютно обезвъздушени. Те нямат душа, както парното. И това е направено съзнателно. И не са виновни тези, които направиха чалгата. Инженер, еди, кой си, еди, какво си, да не давам примери. Виновни са така наречената интелектуална част, която не се задейства да даде алтернатива. И поколения наред израснаха с чалга, израснаха с нази с глупостите и тетрадките, израснаха с страшни глупости. И тези деца не са виновни за това, че самите им родители го предават. 100% от 100% хора, 95% са маса. Има едни 5 или 8 или 10, които ги ръководят. Проблема в България, специално, че тия, които ръководят, са хора, които не искат доброто да го има. Те предпочитат да има точно това зомбиране, защото то продава. Защото то продава наркотици, то продава всичко останало. Много си краен, мисля. Де да знам. Ами аз казах, че съм краен. Да, започваш. Това е моя, така, и дълбоко го вярвам. Защото просто виждам резултатите. Не, има истина в това, което казвам. Си мисля, че има и... Не знам, първо вярвам в това, че има и хубави неща, които не, се виждат. Не, трябва да има баланс. Безспорно. И аз лично има анимационен филм, на който ужасно се смея заедно с сина ми. Нямам нищо против да го гледаме. Разбира се. Има реклами, които ужасно ме забавляват и ги харесвам и ги коментираме. И не можем да ги ограничаваме окончателно. И смятам, че все пак, независимо от това какво правят 6 или 8%, може да е глупав оптимизъм, ама много голяма част от нещата е в ръцете на нас, в смисъл на родителите. Напротив, всичко е в ръцете на нас. Аз давам една такава концепция, която има генерална. Ако имаш някаква добра идея, с която да му ангажираш вниманието и от време на време да го провокираш, да мисли в някаква посока, или ако виждаш, че то не чете достатъчно много книжки, защото предпочита компютъра, факт е, случва се на всички и при нас е така. Обаче, ако успееш да му мушнеш някоя готина книга или да му кажеш нещо интересно, с което да го хванеш и да я прочете, страхотно, и да го зарибиш с нещо, толкова съм щастлива, че дъщеря ми, не знам, тя е абсолютно във Фейсбук постоянно, тя е на 15, тинейджър от всякъде. Не знам по каква причина беше хванала закуска в Тифани, беше изгледала в последствие сумати филми или кадри с Одри Хебърн и в момента това е темата и всички книжки и такива неща се търсят в тая посока. Много ме кефи, провокирам абсолютно, каквото намера давам, защото много ми харесва, че това е заради някой фейсбук статус. Чудих хайде се да откъде в Тифани, добре, там никога нищо лошо, имам чувство, че няма хрумна. Да ми се случи. Обаче откъдето и да е хрумнал, много е добра посока. Колко време го имаш това? Ти можеш да отделиш най-много час-два. Тя отива на детска градина или на училище. Или е да. С компютъра. Но... И всичкото това, за това говорих за генералното, защото ако генералното винаги се тръгва от главата, тя отива в една среда, където не е приета, ако не слуша чалга. Не е, така. Не е задължително. Не е така. Аз не казвам, че задължително те почват да се чувстват различни. Ако няма една, аз дълбоко вярвам, че родителя трябва да... Това е моята концепция. Че родителя трябва да направи възможното да даде много повече от това, което ние правим като родители, за да може да има компенсация на това, което дават околните. Хайде тогава да си говорим, извинявай, точно по твоята тема за игрите. Дали игрите по някакъв начин заместват всичко това, което ние сме правили в нашето детство, фуниките, жмички, народни топки и други такива? Да, маластик. И развиват различни и как народна топка, неща, които са им необходими за бъдеще. Точно по този въпрос бях така, дали готов да скочи, когато каза дали паралела между липсата на въображение и че мишката изява книжката. Нещо, което е характерно за медиите като цяло, било то игри, телевизия, интернет или каквото и да е, че те са по-интерактивни от всякога. И аз съм напълно несъгласен с твърдението, че игрите в частност не развиват въображението. И мога да дам себе си за пример и много мои приятели, познати и хора на моята възраст, по-малки от мен или по-големи, които са взели доста от игрите. Аз съм играл... Имаме периоди, в които съм играл по 6-8 часа на ден средно, след като завърши гимназия. Аз се опитах така професионално да игра състезателно игри, което е един друг аспект на игрите. Но игрите като интерактивна медия дават изключително много възможности и развиват много, изключително много качества могат да развиват игрите, различните игри. Естествено, има го и момента, че има игри, които не са подходящи за деца или за дадена възраст. За това е ролята.
за да. Всичко е така. И тук е родителската роля да контролира, с... т.е. не толкова да контролира, колкото да се информира какви са игрите, по колко време играят децата, по колко време играят и какви игри играят. Защото аз най-абсурдният коментар, който съм чувал неведнъж е, еми, детето играе игри, това е лошо. Нали, какви игри играе, еми, не знам. Еми, разбери. Това е, това говорим. Значи ние сме се събрали една извадка, от... които в момента контролираме своите деца. Аз говоря за една маса от хора. Бе, не се знае какво правят в момента. Които изобщо не се знае. Тук си говорим. Смисъл, може би само си мислим, че ги контролираме. Да, това е това идея, също. Че по някакъв начин се опитваме да показваме това е хубаво, това не е чак толкова хубаво. Защото аз избягвам да му казвам, че това е лошо. По принцип, лошо и хубаво са много крайни понятия. И когато говориш на едно дете само с крайни понятия, то няма как да те разбере, защото то не се е сблъсквало до такава степен, както ние. Ако ти разбереш, то още по-лошо, защото няма да има собствено мнение, нали? Да. Според мен е хубаво е не на всяка цена, нали, там да му слагаш капаци и да стане кон с капаци, а по някакъв начин, както Боги казва, да го заинтригуваш и по някакъв начин леко така да му пуснеш нишката и той да се зарадва. Аз ще ви кажа, миналата година бях на едно авиошоу и оттам се върнах с едни плакати с разни много неща и в един момент сина ми се запали на тема самолети. И сега, благодарение на моята съпруга, в детската стая има нарисувани два страхотни самолета на стената. И той е много горд, че само той ги има. Нали не го кара Азис и... някой от тях? Не. Дани, да не си купил тетрадките на Азис? Ти много първото нещо, това е реклама на този, изобщо не искам да го чувам. Аз го казвам два пъти, което е... В едно училище са забранили... Да, разбрах, че в един град са забранили... Мисля, че в град Тендил или не съм сигурна точно, но забраниха... Да питате не по-малко нередно, отколкото тетрадките на първо място. Колко тетрадки е написал? Не, първото лично нещо, аз ще ви кажа, тетрадките всъщност са важно нещо, защото малко ли много върху тях има образи, има много неща, нали, които карат децата да ги харесват. Да кажем, дали ще е Мечо Пух, или ще е Пращо, или ще е някой друг, е едно, вече като се мина на друго може ниво е друго. Може да е приятно разголен. Въпросът е, като Пращо е добра идея, но не е това. Аз пак ще попитам, това е едното. Обаче защо трябва да има примерно три литератури? Три учебника или четири учебника по литература или пет химии или шест физики? Те са едно нещо. Предмет е химия, предмет е физика. Защо трябва да има толкова много различни неща? И сега понеделник ще получим учебниците, защото моя син, нали, е първокласник и ми е много любопитно да ги разгледам, да видя вътре какво има. Аз не че си спомням, нали, преди хиляди години какво съм учил като първи клас. Тя се попроменила историята от едно време. Парчетата са различни. Ами, любопитно, други герои има. Любопитно ми е какво има вътре в тези учебници и понеже аз живо се интересувам от това какво става с моите деца, искам да разбера аджба от тук нататък този първи клас, който сега ще го преживее на ново, дали по някакъв начин ще ми хареса или не. Това мене специално до някъде ме притеснява. Как ще стане? Игри... Може и да не ти хареса. Има ли игри, които аз съм попадала на такива, да са в помощ на учениците? Има, да, има образователни игри. Има български фирми, които правят български образователни игри. Те на световно ниво ли са? Интересни ли са? На световно ниво ли са? Могат ли да те грабнат или са по-скоро? Дайте да отбием. Много е трудно, изисква... Правенето на игра е сложен процес и той е сложен с това, че тя трябва да бъде интересна на първо място, което изисква... умения, тип режисура, сценарий, и това са неща, буква, които правят гейм дизайнерите. Буква А да убие буква Б, нали, два пъти? Маля? Буква А да убие буква Б, за да завърти играта. Такъв точно вариант не съм виждал. Но със сигурност игрите са много лесна форма и много правилна форма за предаване на информация и за образование на деца. Аз имам една игра на телефона си, в която можеш да си пишеш букви, нали, трябва да... Вижда се думата, т.е. има рисунка на животно, трябва да напишеш буквите и като избереш всяка правилна буква, глас произнася буквите и след това произнася думата на цялото, нали, цялото дума тази игра на животно. Всички имат. Почти всички имат тази игра, да. Аз се нямам. Има една много интересна, в която пребиваш котето. Когато много ми харесва едно коте, което го галиш, то мърка и по едно време има удреш го. И то се чува. И страшно садистично, но някакси... Добре, на какво учим децата с това коте? Не знам защо ги уча, просто е страшна идиотщина. Как да се държиш с животните? Голяма забава наистина е да пребиваш котето по главата. И много интересно, че котето като го галиш, по-неинтересно. А като го пляскаш по главата и то умира и почва. И му се завива. Не, никога не умира това коте. Той не вече живо специално това. Значи котето всички сме убили по една по главата, ясно. До края на предаването остава да видите още. Сега в момента го цъкваш в интернет и му гледаш целият концерт.
Е, ама друго си е това дете. Ема да, ама няма тръпка, няма... Тази, имам предвид за тази консумация цялостна на децата, която те получават всичко и не могат да го оценят. Е, скръпен план да кажа, че моята дъщеря и пиша на Фейсбук ела да вечеряш. И отговарям, не мога, защото Симса имат проблем. Децата са много така лесно уловими от рекламата, защото рекламите доста агресивно предлагат продукти, които те много желаят. Дали заради това, че другачето им си е купило това нещо. Една ролева игра би могла да бъде, примерно, пазаруване. Отивам в магазин, избирам си нещо, купувам си го, то струва толкова, давам толкова пари, колко трябва да ми върнат. Другото, което наскоро видях, е такава игра, която тя е вече на тинейджерското, нали, защото 6 годишните едни неща харесват тинейджерите, и аз съм други. Тя е с вместо писане на буквички и правилното произнасяне на думата, е трябва да се напише на коя марката и нейното лого трябва да се разпознаят. Това е супермания сред тинейджерите. И там се играе на марки и логото. Аз съм добър, нали? Да. Логоманията е много близка това... до тетрадките с и според мен. Еми, той и това цялата знам... работа върви към това, нали, купувайте, купувайте се повече и повече, че трябва да си Марков, да, че всичко трябва да ти е фирмено. И, как да ви кажа, много е така трудно да обясниш на едно дете, защо няма да му купиш играчка за 150 лева, която той ще погледне, ще подържи малко, ще каже и много хубаво и ще си остави някъде и още ще забрави. Може да чупи веднага. Това се опитвам да обясня, че едно време имаше... Сега не искам да говоря като едно време се едно. Това тръпка има. В момента всеки ден си не ми иска нещо. Той не оценява нищо. Всяко едно нещо взима играчка, днеска чупи я. Купува му 20 лева. Такова, купувам още нещо, на другия ден пак я троши. Да, едно време да си купиш такива маратонки или да имаш колело, да не казвам, че ще го удреш. Защото нямаш и нищо, защото да ограничаваме децата. Да, Яни, той гледа ли рекламата? Не говоря за ограничаване от към подаръци. А имаше едно усещане на това. Вчера си учи сина да кара колело. Хубаво е, особено едно момче, пък и момиче да има мотивация. Децата ни нямат мотивация, те получават всичко. Значи едно време да бъдеш на концерт на Джон Бон Джови, мога да кажа, нали? Той си може. Той се е мъркан от друг бил. Сега в момента го цъкваш в интернет и му гледаш целия концерт. Е, ама друго си е това детето. Ема да, няма тръпка, няма... Имам предвид за тази консумация цялостна на децата, която те получават всичко и не могат да го оценят в един момент. Значи не е проблема, че има всичко, а че му даваш всичко. Тоест, че му го купуваш постоянно. Това е чрез интернет. Съобразно отричане на еволюцията. Да, има всичко, но не може. Аз съм изключително против, понеже го разбирам частично така, поправим, ако бъркам. Достъпа до възможности до информация със сигурност не е лошо нещо. Това е информация. Говорим за едно дете. Какъв достъп има едно дете, той има, винаги стига до най-лошото обикновено. Или тинейджерите. Това те нямат много малка част от децата, може пак крайно боги да позвучи, но много малка част от децата са позитивно настроени. Всичките влизат в някакви безумни игри. Дори едно време, мисля, че видеоклубовете умряха като бизнес, но едно време съм влизал просто така случайно в матрици разни и такова да видя. Да, но... Всичко е, как се кажеш това, Counter-Strike, да, но стреляне един момента... черва, един мозък и е страшно да отидеш в 8 часа вечерта и до 8 сутринта да стреляш и ние да падат едни глави, едни уши. И това е невероятно забавление. Добре, само за да вметна, има друг аспект на Counter-Strike. Това е една от най-успешните състезателни игри с организирани десетки хиляди състезания с много успешни отбори. И за да си добър на тази игра като състезател, се изискват много от компонентите, за да си добър спортист като цяло. Тонус, аналитична мисъл, тимплей от 5 човека, координация, тренировки, дисциплина. Същевременно има страшна агресия, в която ако не дай си Боже едно дете излезе и убие някой, или както рита дядото, за него това е цялото нещо идва от тази агресия, която се лее от това. Това е абсурдно твърдение за мен. Не може да се прави толкова тесен паралел между насилието в игрите. Все едно да кажем, че конфликтът в Ирак е заради Рамбо. В смисъл... Когато в една електронна игра ти 10 часа, 10 часа стреляш. Един човек заради един филм. Какво говорим? Тия деца гледат само екшени. Всичките екшени са в екшена. Главният герой, той оцелява непрекъснато. Той няма, аз поне съм актьор човек, знам, той не умира. Дани, ти се държиш като играл поне 10 минути електронна игра. Добре, но точно този пример, който даде с въпросния филм, със сигурност, да, филма може би е бил повода, но по никакъв начин не може да бъде той причината да се случи това нещо. Защо ви поканих, искам да изясня.
Защото много беше лесно да извикам един психолог, един преподавател в университет или в училище, да извикам един медиен експерт или човек от СЕМ, които да кажат да, по закон трябва да санкционираме еди коя си телевизия заради еди кое си предаване, което преди еди колко си часа е казал еди коя си дума. Но то някакси в нашия живот не върви. Вие сте млади хора, които имат деца, които реално се сблъскват с този проблем, които имат професии, които са много близки до медиите и до телевизиите, давате си реално сметка, че това е нашата действителност и можете да кажете нещо различно. И аз се радвам, че има тук даже и малко спор и има палене от страна на Дани, да, защото това означава, на че наистина ни пука за това, за което говорим. Какво да кажем като преди 17 септември на децата, които веднага след като си вземат чантата от училище, препълнена с учебници, които видимо са скучни, неинтерактивни, ще се приберат вкъщи, ще седнат пред компютъра и пред телевизията и ще си пуснат една реклама. Тук отваряш друга болна тема, че на децата им е много по-интересно и ги разбирам, че им е по-интересно да видят една игра, защото съм абсолютно убедена, че съгласна съм с това, което казваш. Игрите, има игри страхотни, които наистина ти привличат вниманието и те хващат целия. За съжаление обаче няма такъв учебник или няма такъв преподавател. Или ако има, Има. Познавам един-двама. Познавам един-двама. Точно така, много искам да ги видя. Не просто искам да видя да са интересни. На тях не ме е интересно. Както съвсем скоро си оговорихме това и в радиото, заедно с Симо и с Жоро Тошев, който беше с нас. И цитирам го просто, той каза, и на учителите не им е интересно да преподават, и на децата не им е интересно да ходят на училище. Естествено, че ще предпочете после да седе пред компютъра. Подкрепа на геймерите, искам да кажа нещо. Според мен е, казвам го откровенно, според мен е, те са напред с няколко идеи по отношение на това едно нещо, как се представя, да бъде вкусно и да бъде наистина харесвано. Ако се съумее да се направи един актуален спорт, който да, така, наистина детето да го грабва, да има мотивация, да ходи на неща, които са свързани с не просто да стои пред компютъра, това е проблем и на държавата. Проблем е и на всички нас, и на хората, които ги правят тези неща, генерално. Защото като цяло, освен за родителите, тази тема изчерпахме, че ние трябва да дадем всичко от себе си. Но с какво ние правиме на детето да му е по-интересно да не бъде на електронната игра, а да бъде, примерно, навън, къде играе с топката? И как ще го пуснеш навън, като знаеш какво се случва навън? Пускаш ли си твоето дете само навън, защото аз моето не го пускам? В момента няма не да мога, пускам, защото е 4 годишен още, но честно казвам, ще го пускам. Защо? На площадката навън. На мен, в многомилионна София, където всеки, който мине, може да го хване за ръката и да му каже, не може да го пуснеш, ела, не може да излезеш. Сам няма да го пускам на 7-8 години, вече би трябвало. Това детство, което ние сме имали, те няма да го имат и за това е големия проблем с телевизията бавачка. Интернета бавачка. Точно така, да. Аз съм намерила една много идеална златна среда, в която първо, че го лишавам от гледането на телевизия, като го извеждам навън да излезе. Второ, съм си открила перфектния начин и аз да си почина, защото излизайки с него, абсолютно първо не съм вкъщи, няма как да седна на компютър, единствено телефона може от време на време да му откъсне, но релаксирам тотално и на всичкото отгоре сме събрали една прекрасна родителска компания в квартала, като родителите вече се чакаме ние за да се видиме, а децата, които са еднакви и връстници, братлетата, играят през цялото време и живеят детството. Изживяват си и ние точно се казваме, като ги гледаме понякога, абе, не е изчезнало това, дето си го мислиме, че заедно с Синьо лято и не знам си какво си, няма го. Не, има го абсолютно и се случва, въпреки всички останали неща, които им позволяваме, защото няма как да ги лишим от тях. Има нещо друго, че все пак сме в 21 век и на мен колкото и да ми се иска да си остана в 86-та година. Не, примерно, сигурно си го искаш. Шегувам се, поне съм убеден, че го искам. Не го искам, разбира се, аз си харесвам живота. Защото върви след това 89-та, веднага след 86-та. Не, мисълта ми беше друга, че в детството нещата са изглеждали при нас много по-различно. Аз винаги съм го казвал, нямаше решетки, нямаше чак такива извращения, ако мога така да използвам тази лоша дума. И сега това, което Боги казва, че излиза с детето, нали, навън, и по тази причина моя си няма да ходя на занимавания след обяд, за да може да излиза навън, а пък ще намерим начин, аз или, надявам се, моята съпруга, както сега се е взела с двамата агенти, нали, много така, той е нормално все пак,
като майка съм сигурен, че няма майка, която да не иска децата ти нали, да бъдат добре. Но това е спасението. Децата да, или да ходят на някакъв спорт, или просто да излизат навън, да са далече от цялата тая електроника. Още повече, че скоро, като си слагах рутера вкъщи за Wi-Fi, имаше спор къде да го сложим. Защото компютъра ни, като всяко семейство ни, беше в спалнята, защото там трябва да седи компютъра, няма къде. И за да имаме интернет, трябваше да го сложим някъде. И решихме да го махнем от нали, компютъра от спалнята и сложих в коридора въпросния рутер, който разпръсква Wi-Fi. И вече Wi-Fi. Разбрахме за тебе всичко и за жената, и за спалнята. Вече няма нужда да ни каниш на гости, аз съм наясно. Защо? Само тапета не го знам. Нямаме тапети. Защо ви го разказвам това? Защото ние сме облъчвани нон-стоп от електромагнитни вълни. Било то GSM, било то интернет. И рутерът трябва да бъде близо до децата, особено докато да, спят. Това и е даже имаше един период, в който аз мислях, дори има такива специални плочи покрай едно предаване, с което занимавах в радиото, които изолират от електромагнитни вълни, или мислех поне стаята или детската, спалнята или детската, да я изолирам по този начин. Обаче си давах сметка, че това, аз дори да го направя, ние нон-стоп, като изключим тези 7, 8 или 10 часа, които евентуално ако спим, дай Боже да са 10 или повече. Ти си в една среда, но след това ти постоянно тебе те облъчва цялата тая. И не можеш да ги магия. Държиш в тази да, стая. И не можеш да ги заключиш. Нали, Само да добавя нещо към това. Според мен едно от важните неща е основата. Основата е семейството. Ако семейството възпита едно дете от малко в морал, в ценности, в това кое е добре и кое не за него, направи го с любов, тогава къщата ще има стабилна основа. Тя ще бъде на канара. Няма да бъде. От тук насетне вече то ще прави своите избори. И аз съм дълбоко против, че трябва едно дете да бъде така слагано в някакви калъпи. Така. То в един момент трябва на улицата да бъде 2-3 пъти да изяде шамарите, да падне 36-60 пъти. Всичко. Но при една основа, стабилна, семейна, която не се дава на нашите деца поради цялата чалга и това обезвъздушаване, което каза, което го има в тия години, защото изчезна музиката, изчезнаха истински готините предавания. Всичко е пошлост. Самия аз се хващам, признавам го откровенно, как се смея на пошли смешки от време на време. И то направо вулгарни. И не мога да разбера какво става. А българските телевизии дали са длъжници на нашите деца? Доставим чужестранните канали, където... които са специализирани. Българските телевизии. Еми, длъжници са. Има ли какво да гледат нашите деца? Чакат ли нещо в определен час, както ние сме чакали и сме искали следващата серия да гледаме? И сега бихме гледали. Чакането на час отдавна вече е отживели. Да. Да, заради интернет. Да. Не само интернет. Общо взето сега, включвайки тези телевизии за деца, мисля, той знае, че тя, да кажем, вкъщи е на пети канал, пуска я и той моментално попада на нещо. Едно време нямаше такива телевизии и ние чакахме, примерно, да стане 5:30, за да гледам нещо. Или... това нещо. Да, но трябва да има хигиена на цялото това нещо. Съгласен ако съм. Ако няма, почва да се превръща в зомбиране абсолютно и точно... то почва да се храни с... както с храната, която всичката е, да не казвам, че е реклама, с телевизиите, всичко почва да става. Едни хора стават по 260 кила. Няма спорт, няма движение с колата. Той знае, че си купи кола на 17 години. Обикновено баща му купува за 100 000 евро, защото е много модерно. Да караш на 16-17 години кола на 100 000 евро, то от тук насетне вече абсолютно за нищо не става. И всякакви други такива неща. Цялата тази консумация, която едно поколение в момента ние не взимаме от Запада хубавите. Според мен аз съм привърженик на това да вземем от едно време хубавото и хубавото от сега. А ние сме взели най-лошото и от едно време, и от сега. Виж, факта, че аз съм съгласен с тебе, но ние тук и петимата, дори и Доника, и тя има деца. И петимата, дори и Доника. Да, иска да кажа, че тримата и... Дори аз имам деца. Кажете Доника в крупен план, моля ви. В крупен план да кажа, че моята дъщеря и пише на Фейсбук ела да вечеряш. И отговарям, не мога, защото Симса имат проблем. Сериозно ли? Да, това ми се звучи наскоро. Това не е смешно. И след като 5-годишния грек отиде и почука по главата едно коте така, очаквайки то да падне театрално. Мълчай, върни по-сега. Аз в темата за Wi-Fi рутера долу се смях на една от тези мим картинки, които така се разпространяват бързо и с интернет, за модерен възпитателен метод, бележка на детската стая. Ако искате паролата за Wi-Fi, оправете си стаята, леглата и пригответе за пуска. Знаете ли деца, които гледат Сънчо?
Сина ми го гледа от време. И си ляга след това. Аз се измъквам, измъквам се, за да мога да... Ама, значи, да ви кажа... Това всичко е много архаично, за което... Не, много се... не, да. Промени се. Значи, промени се. Промени се и Сънчо е безумен. Не знам, нали графика... знаете, че... Не казвам телевизията... Сънчо в момента е едно куче, което лети с ушите. Неки кошмарни Сънчо. Не, грозничко е, да. Това е отвратително. На фона на анимацията, която получава от господина и от всичките сладури, които правят някакви страшни неща и гледат филми, които са уникални, да гледаш някакво същество, което лети в кадър 36 минути, а има 7 кадъра в цялото Лека нощ деца. В един момент, извинявай, това е баба ми, която вече е така гледа и тя губи абсолютно. Аз ще ви кажа нещо. Според мен всичките тия неща стигат до там, че много ни се промени на нас в живота като време на планиране на нещата. Кога да излезеш за работа, какво да направиш вечер, кога да вечеряш... Сега ще ни разкажеш за твоята работа, аз съм си... Това ми е така, че... Той ще разкаже за неговата работа, сега за рекламите. Ако нямаш деца, и такъв период имаше в моя живот, сега съм много по-щастлив, въобще не мога и не искам да се връщам, нали, в ония период. Така прекрасна съпруга. Казвам го, защото... Аз искам да се запозная вече. Всички вече искат. Искам да поздравя моите, защото иначе не мога да се прибера. Значи, има опасно сега да скочим друга тема и въобще да не разбере. Аз съм така... Следно довърши, за да кажем за рекламата. Аз не казвам предикът за извън класната група деца, приемате ли допълнително? Ще виждам с какво търпение една страшна любов в погледа. Да. Въпросът е такъв, че когато тези малки човечета не са около тебе, разбираш колко безумно скучно се случва всичко около тебе. За една седмица бях останал сам тук в София и установих, че не мога да се понася. Тебе остава и сама жена, ти те остава само една седмица. Да, така се случи. Цялата тази приятна лудница ми липсва. Този момент, нали, целият този шум и цялото това нещо. Мисълта ми беше за планирането на времето в едно семейство. Определено, ако, както тук всичките сме се събрали с грижа за децата и мисъл, че искаме те да имат нормален живот и да могат да отсяват, нали, хубавото от нехубавото, цялата тая работа е, че ти, като им обръщаш повече внимание, всичко се върти вече около тях и това ти дали ще вечеряш в 6:30, в 7 или в 8 или в 9, не си толкова важен. Покрай Сънчо исках да кажа, че в 8 часа няма как да гледаме телевизия. В 8 без 10, за да гледа той Сънчо. Тук дълбоко не съм съгласен. Ще ти кажа защо. Вече няма никакви, няма никакви традиции, които, аз за това казвам, лошото взехме и от миналото и от това. Едно време имаше ни хубави традиции. Бях в Гърция тук преди една седмица. Хората излизат, едни тентички, що има си час, пият си червено винце, в Париж също. Слагат си, има други, и няма тук работа на работа. Свършва работата, приключва, има време за семейство. При нас същото може да се случи и с детското. Това са въпрос на традиции. Както гледаш турския сериал по еди коя си телевизия, и всички ще не гледам. Другата тема, докато бабата гледа турския сериал, детето какво гледа? Гледа заедно с нея. Това е истината. Светлин прави много хубави реклами. Благодаря ти. И много това често... ти правиш хубаво, стигаме. Комплексирали ти жестоко. Мога да ти дам част. Жена и апартамент и всичко е страшно. И две деца. И две деца. Двама агенти, както им казва. И два хилеса. Много често използваш деца за рекламите. Първо, защото детския глас е невинен, продава. Ясна ни е схемата, защо е така. Замислил ли си се какво гледат твоите деца като реклами и дали изобщо правят разлика, както повечето деца може би не правят разлика, между това дали да си купят продукта и че това наистина е реклама, която се опитва да им продаде нещо, а не е чистата истина? Виж сега, аз първо, както и с Боги си говорихме в началото, аз много обичам да гледам реклами, обичам да слушам по радиото, когато има рекламен блог, защото така по някакъв начин съм вътре в играта. Знам кой какво е направил, аз къде съм. Това и... са професионални изкривявани, да, аз ги правя. Абсолютно, знаеш, гледам пълна луза. Всички казват, ти що ги слушаш тия реклами, казвам, защото ми е интересно, нали? Колкото и, нали, си е деформация, според тях, да, да е загуба на време, да. Примерно това нещо. За децата, които аз използвам в рекламите, общо взето, да,
когато чуеш едно детско гласче и когато, да кажем, ти се прибираш вкъщи при твоите две гласчета малки, почваш да се замислиш дали пък да не му купиш нещо, дали да не направиш още нещо хубаво за него, защото аз мога и един лев да нямам, но ще му купа нещо, което, нали, е важно за него. Говоря важно. Двете неща, които никога няма да умрат в продажбите, това са продуктите за разкрасяване на жените и детските стоки. Така да, е. Значи... Другата, фармацевтиката, IT, тата, много да, неща те, няма да те са вързани нещата, защото фармацевтиката знаеш на къде се развива. Да, което... Ти каза за дали... Да, верунчината. Иска да му купувам нещо, което е видял като реклама. Определено, когато попаднем на такива реклами, веднага се почва да се коментира. И това го има еди кой си. Или това съм го купили на еди кой си. Може ли аз да имам такова? И аз почвам, нали, да го питам добре това какво представлява, нали? Защото се оказа, че в някои области... Не знам, много искам. Да. И той каза ми, аз много го искам. Точно много хубаво, нали, се включи. Не знам, много искам. И от тук вече момента е... Моя син големия, той знае, че не можем да му купим всичко веднага. Браво, няма, аз няма също как... не съм разбрал, че всъщност има и такава опция. И има, тази опция, между другото, е много... категоричен. Има едно реване, съгласна, което много боли, много, да. Но това е част. Ето това е ръба. Жена ми много трудно търпи сина ми, докато плаче, което за една има майка разбираем. Аз съм супер като... Има презервативи с сервящо дете. Супер. Да, беше ми супер преди това, в крайна сметка, преди да се тръшка в супермаркета, да си го мисля. Да, нашето имаше на 3 години, понеже, нали, е син и на артист, той си удръше главата в пода. Понеже ние в кола имаме и паркет. И това без да гледа анимация, без... със здрави основи на семейството. Здрави основи семейни. И на рождения ден на Дани му дадоха микрофона. Ние губим време на време, ръба. Удря си главата и отишъл при тъщата, където хола е паркет, както е при нас, а кухнята е плочки. И тя казва, няма да ти дам нещо. И той и тръгва да си удря главата, вижда, че е плочки. Премества се един метър и продължава да си удря главата. Значи, вися, малките са много изобретателни. Няма да забравя преди там колко време. Като за това, че имат въображение, само да вметна. Да, не е загубено. Определено имат въображение. Загубихме нишката. Всички деца са да има манипулация. Загубихме за реклама. И трябва да направим, както се казва, за да е продаваемо нашето предаване, един така запомнящ се финал и да обобщим. От 17 септември. По колко телевизия на учениците, какво да гледат, какво да кажем за учебниците, изобщо трябва ли родителите да се примиряват с това, което се случва в държавата, в образованието, в свободното време на децата ни? Аз ще кажа нещо за финал. Това е, вчера слушах на другаря Тодор Живков изказвания Цветни, обичам да се смея. И изказването беше към народа. Другари, или изказваше се към неговата аудитория. Другари, времето е ваше. Всичко останало е наше. Така че и аз така ще кажа. Децата, нашите деца са българчета, българи са, те са на нашата мила родина, но всичко останало зависи от нас. Какво ще направим детето ни, какво да гледа, какъв е контрол, каква е хигиената по отношение на интернет, по отношение на реклами, по отношение на това, за Бога, деца, спортувайте, развивайте се с актьорски неща, творчески неща, защото това е изключително важно, за да може детето да расте пълноценно. А и разбира се, нека да това, което той каза, което аз подкрепям, нека с новите технологии и от новите технологии да взимат най-доброто, а не негативните убийства, всякакви такива неща, да взимат нещо, което им развива човърка и мозъка. Благодаря ви, че бяхте мои гости. Успешна нова учебна година и нека медиите бъдат с нас и с децата ни, но с мярка. В рубриката «През ключалката» ден преди старта на новата учебна година надникнахме в офиса на интернет-портала Академика.бг. Много е трудно едно дете да прави нещо друго различно от работа на компютър и гледане на телевизия. Давам си сметка, че не всеки родител би могъл да измисли някакво по-различно занимание за детето си. И въпреки това, когато си задаваме такива въпроси, не е излишно да погледнем малко назад, да видим с какво ние сме израснали, с какво нашите родители са израснали. Ами, да речем, моите родители са имали някакви занимания, свързани с градината. Аз самата съм имала занимания, свързани с рисуване. Ходила съм на баскетбол.
Тоест, имала съм занимания различни от компютър. И за нас е много важно детето, дори когато е на компютър, не само да се играе. Според мен децата са много така лесно уловими от рекламата, защото рекламите доста агресивно предлагат продукти, които те много желаят. Дали заради това, че другачето им си е купило това нещо, има го, или примерно изобщо модата при тях действа много силно, дали ще бъде определен вид храна, или някаква електронна игра, или изобщо някаква друг тип играчка. Това действа много силно и те започват съответно да искат това нещо от своите родители. Рекламата много, така, при тях действа много силно, много агресивно някак. Трябва родителите да бъдат много по-отговорни и много повече да се запознаят с опасностите, които дебнат децата в интернет. Ето съвсем скоро, от близките 48 часа, има нов скандал с педофил в интернет и не знам наистина тези деца родители нямат ли, както бяха написали хората във Фейсбук. Та не е нужно да заведем едно дете на един вид спорт и ако той не го хареса или не открие себе си в този спорт, да го оставим пред компютъра и да кажем, че не се е получил, че не сме открили нищо, което знаем. Трябва да му предложим различни варианти за забавление и със сигурност децата ще открият нещо за себе си в тях. Най-нормалното е общественото развитие да следва икономическото. След като в икономическото има разделение, напълно ясно е, че то ще се отрази върху развитието на децата и на младежите. От една страна е така. Има наистина деца от много бедни семейства, но те не винаги са най-изоставащи. Понякога точно тия, които получават награди на олимпиадите, са от материално затруднени семейства. Тоест, не можем да ги съотнесем механично деца от богати семейства, че са отличници. Според мен няма как това да стане. По-скоро става дума за два различни подхода. Единият подход е да фиксираме проблемите. Огромен проблем е този с грамотността. И да говорим за това колко сме зле с грамотността. Другият подход, който ние прилагаме чрез Бъди грамотен и други колеги прилагат чрез участие в олимпиади, е поощряване на успешно представилите се. Това вече формира едно надграждане на знанията. Тоест човек, млад човек, който е научил до някъде някакви неща, има мотивация да продължи да учи. Така че да бъде без грешка. Или ако сега има бронзов медал, до година да се бори за златен. Мисля, че това са два различни подхода. Аз лично съм привърженик на подхода за поощряване, а не на това да си повтаряме колко сме зле. Зле сме, факт е. Факт е, че сме зле, но няма да се оправим, ако само си го повтаряме. Ако поощряваме, ако надграждаме, ако стимулираме децата и родителите също, ако стимулираме, това и прави Академика Бегиот, както съществува, мисля, че резултатите ще бъдат съвсем различни, макар и малко бавно, не веднага. Това бе всичко за днес от Медиите On Air. Приятна вечер и нека медиите бъдат с вас!